Какво си мислите, шериф Харуел? Вампирите винаги са били сред нас. Митовете за тях датират от дълбока древност. От вавилонския Икомо до китайския Куанш, юдейския Мотец Дам, Мормо от Древна Гърция и чак до най-познатия Носферато от Трансилвания. Мормо? Да. Накратко, шерифе, не. Това не е каквото си мислите. Според мен си имаме работа по-скоро с някой луд, който е прекалил с филмите на Бела Лугоши. И сега си е въобразил, че може да се преобрази в създание на мрака. Да, добре. Това, което казахте, и аз мисля така. И... да. За съжаление и това не ни дава яснота, защото вампирите са толкова различни, колкото и културите, които се боят от тях. Някои не пият кръв, българският убор се храни с тор. Благодаря. Според сърбите, вампири са червенокосите. Някои вампири се смятат за безсмъртни, други съществуват само 40 дни. Едни могат да бъдат убивани, други се разхождат свободно и ден и нощ. Мълдър би ли ни пояснил мисълта си? Мисълта ми е, че не знаем какво търсим.